Преди година троянската луканка влезе в списъка на европейските храни с традиционно специфичен характер, нали така? Да, и голяма заслуга за това има едно младо семейство, което се е посветило на производството на традиционни продукти от месо. Това е сушилнята, в която всъщност се осъществява главният процес на зрение и на сушене на троянската луканка. Защо решихте да се борите за сертификация на този местен продукт? Защото вие сте в основата това да се случи. Ваша е идеята. Така е. Историята на троянската луканка може би е възникнала в началото на освобождението на България, когато от родата Слакови пращат единия син да учи занаят в Унгария. И след като той чиракува там, закупува машини, внася ги в Троян и започва производството първо на наденица от овче месо с лук, която те наричат луканика или последствие луканка. Значи от лука идва работата. Да. За този продукт, да. А има ли днес лук в луканката? И от какво се прави тя на практика вече? Това е, може би, единствената луканка, която е смес говеждо и свинско месо. И със сигурност е единствената пушена луканка в България. Това и е специфичното. Това е най-специфичното, да. Тя има малко подправки. В нея се усеща вкуса на зряло месо и на пушека, който се добива от естествени материали. Букови, дъбови, стърботини. А какви са тайните подправки в троянската луканка? Черен пипер. Това ли е всичко? Черен пипер, да. Всичко като вкусители, черен пипер само. Аз споменах, че тя е бедна на подправки и се набляга на вкуса на зряло месо. А зреенето на продукта обуславя точно тези вкусови качества. Тоест, тук в тази луканка няма нищо друго, освен месо и черен пипер и сол. И сол, да. Да. И пушек. Защо се ориентирахте към производството на традиционни продукти? Нашият регион е специфичен и се е отличавал с производство на сурово сушени продукти. Климатът ни е подходящ, условията за отглеждане на животни са подходящи и за това решихме, че ще се занимаваме точно с традиционното за Троянския край колбасарство и произвеждане главно на сурово сушени продукти. Кога възникна тая идея? Защото това е един вид семейно предприятие, нали така? Идеята възникна, може би, 2012-та и успяхме да я осъществим 2014 година. За едни млади хора как беше възможно това? Беше много трудно. Много безсънни нощи. Докато го реализираме, тръгнахме от проект за малък цех, а направихме завод. И как се случи това? Как го финансирахте изобщо? Имаме съдружник и с помощта на банки, на програми, в които сме участвали. Предимно от България са ни суровините. Свинско трупно в момента отработват. Един от продуктите, които се влага в троянската луканка. Говеждо трупно също работим. Това е зала транжорна, където се транжира месото. По тръбен път се приема и съответно в хладилна камера се съхранява трупното месо, за да има необходимата температура и да не се влошава качеството на продукта. Всичко се заприходява на програмата ни, така че във всеки един момент можем да проследим обвивката, месото, клипса, всички материали, които влизат в даденото производство, къде са включени, в коя партида продукт, за да можем да следим за качеството на нашите продукти. Как успявате с снабдяването на суровини? Когато искаш висококачествена суровина, трябва да си готов за висока цена. Да, а пазара готов ли е да поеме тази цена? Точно, че не е готов да поеме тази цена. И какво правите? Как оцелявате изобщо? Трудно. Продължаваме напред. Борим се. А чувствате ли се в риск? В България, когато се занимаваш с производство, винаги си в риск. Да. Нямаш сигурност. Защо казвате това? Защото ние не сме подкрепени от никого. Няма държавна политика, която да подпомага българските производители. Това е троянската луканка, нали? Точно така, да.
Може да усетите лек аромат на пушек с Наистина няма зряло месо. никаква друга подправка. Какъв беше смисъла от сертифицирането на този продукт? Това е продукт, в който е бил известен нашия край и ние искахме наистина да го запазим и да си го произвеждаме в нашия град. Затова положихме много усилия и успяхме да се сертифицираме. А какво печели България от влизането на троянската луканка в списъка с традиционните храни на Европейския съюз, признатите за традиционни храни? Признание за качествен продукт. Това беше труд за троянската луканка с помощта на Троянския музей. Реабилитирахме този наш местен продукт и когато той стана известен и в Европа, това е удовлетворение за нас всички. Когато се занимаваш с туризъм, във Франция разчитат и залагат на местното производство. На зеленчукопроизводители, на производители на колбаси. Те закупуват продукти само от тяхния регион и така помагат на производителите и на предлагащите услуги, като хотели, къщи за гости, механи, ресторанти. Това е държавна политика. Ние в България нямаме нещо подобно. Защо е важно за вас, това пак ще ви питам, да пренесете традицията в бъдещето? Защо е нужен този мост? Нямаш ли история, нямаш ли традиция, нямаш бъдеще, нямаш корени. Те са ти в миналото. Не ги ли запазиш да ги пренесеш в бъдещето, какъв човек си без корен? Това ли искате да предадете на тези, които ще дойдат след вас? Това искам да предам и на моите деца. Това, което е характерно за нас, за нашият край, за нашият бизнес, да го съхранят и да го пренесат напред. И да го развият. А историята ще покаже. Да, за съжаление, констатацията, че ако си производител